Здравейте! Ние също искаме да ви благодарим за поканата и за възможността да разкажем повече за нашия нов съвместен проект с Николай. Като преди да продължим и да разкажем повече, ни се иска малко повече да научите за самия Николай, за Lobster, както и за Сито Студио. И по този начин ще може да ви отговорим на въпроса защо всъщност и как се събрахме. Здравейте от мен. Първо благодаря, че ни поканихте да бъдем част от събитието и с радост ще разкажем повече за проекта, който правим с Надя. Като цяло с нея се познаваме от, да кажем, 5-6 години вече, но не сме поддържали много близък контакт през това време, но пък успяхме да останем един вид свързани през цялото време. И общия проект, който в момента правим с нея, е Print Club, за който ще ви разкажем след малко. Но преди това може да разкажем малко за мене, нали, като представител на Lobster и надо да разкажа малко повече за Сито. И затова сме подготвили презентация. Аз мога да сменя направо. Първо ще ви пусна един рил, който да погледнете, след което ще ви разкажа повече. Студиото започна преди около 7 години, като в началото бяхме сравнително малък екип, 4 човека, 3 в България и един от съоснователите, който беше в Италия. И за тези 7 години сме минали през различни неща, като цяло фокуса винаги е бил да създаваме качествено съдържание, добра илюстрация, добра анимация и да опитваме да създаваме неща, които са валидни не само на локалния пазар, но също така извън България. Като фокуса, с който се занимаваме, е основно 2D анимация и илюстрация. И има няколко различни посоки на това, което правим. Едната е в по-motion graphic посока, която е свързана с дизайн и илюстрации, свързани повече като дизайн, отколкото character, където също правим проекти за клиенти, правим неща, които правим изцяло за удоволствие. Друга част от работата ни е character дизайн, в който създаваме различни типажи, които са и за клиентска работа, и за работа на студиото, тъй като освен клиентските проекти, ние създаваме непрекъснато неща, които са малки гифчета, кратки видеа, в известна степен за удоволствие, да развиваме повече уменията си, да тестваме неща, които така или иначе няма как да направим понякога с клиенти, имаме повече време да реализираме нещо и се опитваме да правим различни неща всеки път. Освен изцяло 2D-то, напоследък се опитваме да правим и 3D неща, като някои от тези неща са по-стари като изработка, но някои са нови, като например това с пончето, което правихме съвсем скоро. Те са в доста сходен стил с това, което правим, изчистени форми, ярки цветове, опитваме се да създаваме изображения, които са един вид лесно разпознаваеми, тъй като това, което правим в повечето случаи, се използва за социални мрежи и е хубаво, когато създадем нещо, то да привлича вниманието, за да може да предаде посланието, което иска да, което трябва да предаде в крайна сметка. Най-важното нещо при нас е, че започваме първо с идея, след което минаваме на реализация. Не правим неща само защото са красиви, правим неща, които имат някаква идея за тях. И започваме всеки един проект, независимо дали е клиентски или е някакъв малък студиен проект, дали е гифче, дали е илюстрацийка, с някаква концепция зад него и започваме да мислим
различни хрумки, докато стигнем до нещо, което наистина работи и има смисъл да го направим и да го реализираме. Сега мога да дам на Надя да разкаже малко повече за Сито. Благодаря. За разлика от анимацията, печата и отпечатаните изображения са доста статични, но за сметка на това имат едно много голямо преимущество, че след като си ги отпечатал, ти ги виждаш физически и можеш да ги усетиш и да ги докоснеш по същия начин, както момичетата от A-Vertical, правилно го казах, споделиха, че излизането извън дигиталното и усещането на хартията и на печатното издание всъщност ти носи много повече усещане. И фактически, когато започнах Сито Студио, то беше едно хоби на графичен дизайнер, който не вярваше, че може сам да отпечатва, тъй като самата технология в България, както много неща, въпреки че не е готино така да се прави паралел България-чужбина, България-чужбина, но си е така, си беше много-много апокрифна и много малко хора издаваха тайната на този, така да се каже, занаят на Сито печата. Тясно. Не иска. Добре. Стана. Така. Това са кадри от първото студио, което всъщност е изключително много изцяло направи си сам. Тоест там нямаше абсолютно никаква машина и всичко се извършваше на ръка с много ентусиазъм. През това студио са минали може би над 300 човека, които сами са се научили да нанасят емулсия, да подготвят Сито шаблона и да отпечатват след това своите лимитирани тиражи. Като целият процес отново е свързване с хора помежду, които работят и заедно се вдъхновяват, докато отпечатват творбите си. И основното преимущество е, че лимитираният тираж на края, който отпечатват, позволява намаляне на цената на произведението на изкуството. Тоест, ти можеш много лесно да бъдеш артист, макар че дори да не си си мислил и предполагал, че можеш да бъдеш такъв. Не е нужно да бъдеш изключително известен, продуктивен. Просто когато надпечаташ един тираж, винаги се появяват хора, които виждат тази картина след това на стената някъде в някой магазин или в студиото и казват: това е чудесно, много го искам, което е много примамливо за един графичен дизайнер, който е свикнал да получава хиляди корекции от клиенти. Някой да дойде и просто да му каже: ето, това е супер, което си го направил, няма нужда повече да правиш корекции. През годините срещах различни хора, с които работех, но повечето бяха също ориентирани към аналоговото и не толкова към дигиталното, което пък в крайна сметка, за да поддържаш подобен бранд, бизнес, пространство, няма как то да съществува без съвременни дигитални технологии. И след известно лутане, най-накрая 8 години по-късно, може да се каже, до някъде, дойде срещата ни с Николай отново. Абсолютно случайно. Абсолютно случайно, да. Се оказа, че той има същата идея, която и аз се опитвам да развивам от самото начало на Сито Студио, т.е. то да стане един принт клуб. Тук може да видите само малка част от принтовете, които са отпечатани в студиото. Реално те са много повече. И пак казвам, цялото това нещо се е случвало абсолютно на ръка, без никакви машини. Последните две години, благодарение на подкрепата на Национален фонд култура, получихме сериозно развитие и това, което ще се случи от сега нататък е, че в новото пространство ще имаме едно истински споделено и адекватно печатно студио, което не е направи си сам. Притежава всички необходими удобства, включително артистите, графичните дизайнери, илюстраторите, дори и фотографите, които решат да отпечатват на Сито или ризопечат, ще могат да използват базата, ще има линогравюра също, 3D принтер. Да, само искам да отбележа, че да сме точни, да се кажем, че в крайна сметка сега това не е откриване на принт клуба, тъй като беше обявено така, е по-скоро споделяне на това какво ще се случи съвсем скоро време.
тъй като Print клуба все още е в процес на, на довършване, има по самото пространство довършителни ремонтни работи, трябва да доорганизираме целият процес, така че може би ще отнеме месеци нещо от сега, но в най-скоро време би трябвало да е реалност. Като цяло идеята и начина по който се срещнахме с Надя за пространството беше наистина малко случайен, защото преди около година и нещо имах идея да създам нещо такова. Естествено, сам няма как да го направя, тъй като нямам познанията и ноу-хау, както Надя го има. И тя беше първият човек, за който се сетих. Така че срещнах се с нея и някак се естествено се получиха нещата. Започнахме да разговаряме и в сравнително кратко време успяхме да се съгласим, че може да направим нещо такова заедно. Това пространство, което правим в момента, ще има за цел, както Надя каза, да кани хората на едно място, където да разменят идеи, да общуват, да създават, да бъдат вдъхновени и да успяват да създават работа, която да може да се продава евентуално и на извън България, извън пределите на България, като за това се надявам да спомогне и другата концепция, която имаме. От Lobster създаваме едно пространство, което Print клуба реално става част от това пространство, но ще има и други неща в него. Може да ви пуснем един малък тизър и да ви разкажем много набързо за него. Така, интересен факт е, че Студио Франк има пръст във всеки един от лекторите тази вечер. Дизайна, който виждате, е новия дизайн на пространството, който е създаден от тях. Като цяло пространството ще бъде място, в което ще имаме Print клуба, галерия, кафе, коворкинг и концепцията е да създаде едно място, което е холистично и да може да се случат много неща в него, да създаваме събития, да каним артисти. Така че скоро ще може да разберете повече за това, но за момента няма как напълно да го презентираме, затова това е просто един тизър за новото място. Къде и кога да получаваме? Къде и кога? Центъра на София? Да, намира се на една пресечка от Витушка, на Неофит Рилски, като самото пространство е стара къща, която от една година и нещо ремонтираме и се случват много бавно нещата. Но се надявам, че до средата, края на април вече ще бъде в една по-завършена фаза. Може да последвате инстаграма, който в момента е празен, но в бъдеще ще има повече информация, където може да научите кога ще се открие, какво ще се случи, но всичко ще става успоредно и с Print клуба, така че и от Cito Studio може да научите повече, както и от акаунтите на новото пространство. Можете също така да проверите нашата страница Facebook, Instagram. Насякъде в момента имаме една страхотна инициатива, която се казва Cito Rizo Отворена покана. И отново благодарение на Национален фонд култура цели 30 човека ще могат да отпечатат сериграфия в 4 цвята и да получат безплатно обучение в използване на ризограф. Предполагам повечето от вас знаят. Това е една технология, която също работи по подобен начин на ситото и отпечатъците имат изключително разнообразен ефект артистичен, т.е. разбирайте дефект, който става след това като ефект.